съм и благодаря за предоставената ми възможност да ви поздравя за празника на селото Гергьовден. Поздравявам и благодаря на всички, които работиха и сътвориха това празненство. Първо, нашите обществени и административни структури, читалище, пенсионерски клуб и кметство. Второ, община Мъглиж, най-вече в лицето на кмета на общината господин Стойчо Цанев, от когото имате сърдечни поздрави и благопожелания. Трето, спонсорите ни, Катя ги изброи, има и други, бизнесът и частни лица, които всички помагат в такива, които винаги помагат в такива знаменателни моменти. Не са много дните през годината, когато хората на село Дъбово са единни и заедно. Радостно ни и щастливи, отърсили се от ежедневните грижи и проблеми, обединени за добро. Поради това този празничен ден има много голямо символично значение. Той показва, че са възможни повече единство, повече доброта, повече взаимопомощ, по-голяма обществена отговорност и труд в името на село Дъбово и за да живеем по-добре и по-спокойно. Винаги съм призовавал за това и съм щастлив да го видя в този момент. Бих желал да приключа до тук, но трябва да споделя с вас и нещо важно за селото и да ви помоля за помощ. Днес е и храмовия празник на нашата църква, храм Свети Георги Победоносец. Извървяхме дълъг и труден път за изваждане на нотариален акт на църквата, която е на 162 години. Всичко започна от отец Василий. После продължихме заедно с църковното настоятелство. Доведохме нещата почти до края. Остана само издаването на акта, за който е необходима нотариална такса от 630 лева. Моля ви, кой с колкото може да помогне според възможностите си, за да се съберат тези средства. Съзнавам, че сумата не е никак малка и аз като кмет на селото ще намеря начин да помогна за известна част от нея. Нека узаконим и запазим символа на вярата и духовността в селото, който нашите деди са построили в много по-тежки времена от днешните. Надявам се на съпричастност от ваша страна. А сега се радвайте и празнувайте. Благодаря ви за вниманието.
Тази седмица трябва да отидем в Гърция. Добре, шефе. Ало, Иго, здравей. Кажи. Обаждам се да ти кажа, че тази събота и неделя ще отсъствам, ще бъда в командировка. Трябва да се оправиш сам. Добре, хубаво. Няма никакъв проблем. Ало. Сиче, тази вечер се помнали сме моето момиче. Ма разбира се, бе, Мила, за теб винаги. Жена ми отива в командировка, ще ти удобно ли да те взема в събота и неделя да отидем на вилата? Разбира се, разбира се. Добре. Ало, Андрей? Да, госпожо. Много се извинявам, Андрей, но тази седмица ще съм заета. Ще трябва да отложим уроците по математика. Никакъв проблем, госпожо. О, баща. Кажи, Андрейчо, кажи. Този уикенд наскоката по математика ще е заета, ако искаш да го прекараме заедно. Добре, ще го прекараме заедно. Секретарката! Какво стана, шефе? Абе, няма да ходим в Гърция тази седмица, ангажиран съм. Ало, Мило! Кажи. Командировката се отменя. Тази събота и неделя ще съм с теб. Много се радвам, двамата ще прекараме чудесно тази седмица. Добре. Ало, Сиче. Кажи, Марковче. Значи тази седмица жена ми няма да отива в командировка, работата се отлага. За другата седмица свободна ли си? Разбира се, че съм свободна. Добре, няма никой. Ало, Андрей? Да. Много се извинявам, но уроците по математика остават. Готви се за тежък уикенд. Добре, госпожо. Ало, тате! Кажи, Андрейчо. Таскоката по математика няма да е заета. Ако искаш друг път ще се видим. Да, разбира се, друг път ще се видим, друг път. Секретарката! Тази седмица отиваме в Гърция.
Боже. Ало, каква е цената? Направо станах без група на гост. Добър вечер, майко. Аз не мога да разбера, когато идвам на гости, винаги когато, независимо сутрин на телевизия, се показва добър вечер, майко. Че как защо? Като те види направо ми причернявам. Ти знаеш какво? С нощи сънувах един много лош сън. Сънува? Да. Маля. Сънувам, като те сънувам като пресига с един голям крокодил, но с едни огромни зъби. Дали се плаче толкова? С едни зъби. Не, се чудя да не си по-грозно от него, той или ти си по-грозно. Ти си по-грозно. Аз съм била. Ами айде, настанявай се, чувствай се като дома си. Чакай! Не се чувствай като дома си, че последния път, като ти казват, те продаде къщата. Да, или? Да, ами. Ама аз ще силна, искам да пия. Сядай. Ми добре ще останеш. Ами, докато ми омръзна. Ма не те бърза толкова много ден. Ми поне остани поне за по едно кафенце. Да, или аз не мога да разбера. Как се ожиня моя сън за такава като тебе? Нито знаеш да переш, нито знаеш да готвиш, нито знаеш да чистиш и на всичкото отгоре се злобна, да няма и докъде. Аз е по-време. Да, знам. 3 беше уморила, 3 мъж беше погребала на моето. Не е вярно. Не е вярно. Да. И какво се зазяпала в този телевизор, като 2 пръста пепелина на него? Че сте ни го вършима, като сте Аз съм работна. дошла на гости. Не мога да върша ти. Добре, млътни, защото гледам любимия ми сериал с момчани в повече. Дай ли? Ами аз ще го погледам. Айде. Чакай, мали гъде си кървата. Значи много я харесвам тази жена. Добра, робка, възпитана, а не като слагата, която се напие със селето и само си някакви робките назад-напред. И аз имам любимка, ама знаеш коя е? Ете. Снахата, защото ми са дали с една злобна скумрия с кърва си. Я го спри този телевизор, бе. Що да го спира? Спри го, защото тия сериали ще ти пробият мозък и веща нямаш мозък в главата си. Спри го да се разбира. Айде, спирам го! Някаква новина да ми кажеш нещо интересно, като съм дошла сега. Новина. Наследство свикърната умря. Тъй? Тя умря, ама знаеш ли колко място я погребаха? На Патракия, до рекичката Румули, ама прекрасно място. Тъй ми. Ами тук някаква новина. Ми нагреба свикърната и тя умря, ама нея пък я погребаха на една полянка. Те птичките пеят много хубаво. Колко? Какво, ма? Пехотата заека хубавите места, само да самотаеш още, ма. Няма да остана да пие кафето там, вижда ли? Фросни ливади, пенци вият, пенка и ради. Днеска е светъл празник Ергьовден, на всяка вратня венец от росли цветя е сложен. Около тях малки калинки танц играят. Вижте, 2 съвсем еднакви калинки в пролетен танц. Калинки, като балеринки,
Силвестра по ръки. Да, ще удари брат. Един по един краставица. Да. Ще та... Той чумбаджиката много лъж. Абе, взима един. Остава тук, бе, какви са тия краставици? Май дарък е, вики майстори сте, бе, още ли сте свършили? Как остава тук? Какво правите вие, бе? Аз зато ли ме викам? Краставици да едете. Краставица. Ами краставици ще едете. Краставица ще е. Чакай, ма како, спокой са малко, ма. Ние сме най-големите майстори тук с Божко брата. Чуки, ние сме най-големите, ма всичките ме викат тук околе за да работи, ма. Чакай да видим на краставица, ма. Ама аз със тези двете ръце ще ви удуша, ако до 2 часа не сте свършили. Ясно ли са? Е, с тия двете ръце ще ла душа. Що повтаряш, бе? Що повтаряш, бе? Аз задавам въпросите. Аз задавам въпросите тук. И аз да видя какво сте свършили. Какво сте И свършили? аз да видя какво сте направили в банята. Какво сме направили? На здраве. Кой е тази дупка голяма, бе? Няма какво? Каква е тази дупка? Кой ми каза да кърчите така голяма дупка, бе? Аз Кой ми каза да търси? съседния двор виждам през тази дупка, бе. Ама той каза така да направя. Кой ми каза така? Кой ми каза? Ма како не дойде болеца, ма? Е, трябва да запушиш дупката. Чакай, ма како не дойде си такава расистка, ма? Ти нали каза, искаш на балкона аз да ти правя мивка, градена мивка. Ами аз ти направих градена мивка, ма како? Няма, ще ви платя на половината и за мен не е работа. Така, дидей! Който иска, че
Ами аз на критиква трябва, то истина ба. Циментира, за зида и край. Да. Еми аз как ще вляза? Пазарлък няма за той пазарлък. Пазарлък ще? Да, друга пазарлък правим. Къде ми са децата, бе? Децата ми къде са? В кухнята са, ма како? Помощи ми за зида ми децата! Брата за мога. Чичо, ето! В стари времена, дошъл като с писани каруци,
трудно и също време се прибира Калиони по цели нощи. Чук-чук! Чук-чук! Ела, ще кажа, ела. Добър вечер, котенци! Добър вечер, ма. Калиони! Все така ли ще ме посрещаш на връстен ми? Какво си настръкнал като някоя кушинка? Ти кой искаш, ма? Водосветли да ти правя, а? Колко часа, Калиони? Аз съм гладен, ма. Час на време се върнах, бе мъжа. Как на време, ма? Колко часа, Калиони до сега? Взими! Ще ти кажа, ще ти покажа, котенце, да знаеш къде съм ходила. Ходила съм да ти купя духовна храна, котенце, гледай, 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 гледай. Какво ти е нещо, ма? Гледай, котенце, какво съм ти купила? Ходих в един секс магазин. Нали много ще ми отива, котенце? Какво ще кажа? Мен не ме интересува кой ще отива и кой няма да ти отива. Аз съм гладен, днеска цял ден съм работил и съм прибит от работа. Пак ти кой знае колко пари дала за това парцална, как ти те изравна? Абе, не съм много, бе. След като си струва, като ти хареса стоката, майко, пари, че няма да жалиш. Аз тази вечер за теб съм се наточила, хич да не мислиш на парите. И сега, ти ми сготви нещо да ям, пак там на сетния при каквото си искаш, мен тази работа и ще ме ти взло. Ти сега май се да ме обижда. Смяташ, че тази хубава, елегантна нощничка няма да ми стане, така ли? Ами ти като гледаш, ще ти стане ли, ма тя после мяза на комшийката сийка, ма. Я тя да помни, че не видим. На комшийката сийка, значи. Сийка да ти сготви. Ами ягаш ми, котенце, ягаш ми. Аз толкова съм стройна, толкова съм елегантна, ама тя така хубаво ще ми прилегне, че изведнъж ще забрави всичкия глад. И сега, я бумахка и той нещо, що ще дойде и сега дъщеря ни и ще се чудим какво да я казваме. Разбираш ли, ма? Няма, котенце, да се дойде, аз съм хитра. Пратих щерката на дискотека и съм се подготвила само за теб, да знаеш. Ама виж какво ще кажа, жена, направи нещо да ям. Искаме на вечер да се върна като човек. Как другите жени сготвили на мъжите си, наели се вечерта, гледат телевизора, им хубаво. При тебе няма такова нещо. Ама ти за какво ти трябват на другите жени, бе? Ти мене гледай, тя такава жена се пада веднъж в живота, бе. Аз като се връщам, знаеш, от магазина. Ама то да знаеш, толкова мъже ме срещнаха. И един през други по-обърци ми викат: ми, Катеринки, ма много си хубава, ма много си елегантна. Също ми приличаш на 40 годишна. Сега, дай ми да ям, обичай го той нещо, ако ще завязва и на 17 годишна, вари където искаш. Аз съм гладен, гладен. Ама аз се чудя, как не го натъпка той твоето червове? Как не го натъпка? Само дай да ям. Ако искаш да знаеш, сега обличам си новото бельо, взимам всички пари от нощното шкафче и заминавам на дискотека, а пък ти изобщо не ме интересува. Чакай. Сега, иди обличи тази нощничка и отиди в спалнята и ма чакай. Аз ще лапна и тук на хладилника на 2 на 3 и ще бъда при тебе. Разбрали ма, що ще взимаш пари? Обещаваш ли, котенце? Обещавам ти, да. Добре. Айде, отивай, аз се дода. Айде.
Петров, къде си бе, Петров? Тук съм бе, шефе. Петров, готов ли си с проекта? Само още малко ми остана, но тъжи го полиса. Така, чакай, че звъни телефона. Ало? Да. Бягай в фоето, жена ти те чака. Шефе, имам много към тебе. Ще моля да скриш тия гащи някъде, защото му те сягат ме видиш, ама и те. Какви са тия гащи? Абе, ти да знам, къде са. Къде ти ама ли пак, бе? Абе, виж, скри някъде, че му те сягат ме и те. Ей, къде да ги скри тия гащи? Сега, ако ги прибера някъде из чекмеджетата, ще ги набара някоя чиновничка. Чекайте ме това път от снай. Да, прибирам се, миличко, прибирам се. Да ви кажа, моя мъж се в командировки ходи, ама и аз не му оставам длъжна. Ама той е водала и... Здравей, мило! Ама цяла седмицата няма така ми е помъчняло за теб. Цяла и седмица. Тако ти е помъчняло за мене, ами? Да, бе, вкъщи се стоя. Ама шета, прозорци ми, те такива едни неща. И сега тя да пусне пералнята да ми... Пускай, айде, бягай, пускай пералнята. Как се дай ми паса по-сега. Как се мина командировката на цялата? Горе-долу добре. Чакай да изпразвам повече, че ще стане. Ама ти си ги нося със себе си, за да ти напомнят за мен. Ама те твоите ли са? Ма любимите ли бикини? Ще го науча аз това Петров. Тя моята жена, аз с нея на глава няма да излязаме. За всички носещи името Георги и Гергана е моят специален поздрав. Тръгнал ми е левет Георги да обиде равно поле. Равно поле, зелен дол. Насреща му сура ламя с 3 глави. Назад, сура ламя не слушала, че извади Георги тънка сабя, че отсече до 3 глави. Потекли са ми до 3 реки. Първа река златно жито, втора река руино вино, трета река прясно мляко. Хайде жито по орачи, хайде вино по лозари, хайде мляко по овчари. Честит празник на всички именици! Мили приятели, завърнах се специално от Гърция, защото в цяла Гърция, в цяла държава разказват една приказка за нашата спяща красавица. Аз малко по друг начин не научих, така ще ви я кажа. Имало един кралица. И тази кралица и се ражда една, ама много грозен дъщеря. Толкова грозен, че като я погледнеш, чак часовника ти спира. И като дошли феите на кръщението да я кръщават, и тогава почнали те, всеки казал по нещо, да, обаче имало един добър фея. И тази добър фея казал, ей, тъс тук, на 16 години като става, ще се намушква с един шилогъза и ще ги вирдята за радост на родата. Майката казва, Анджът, мерси, аз кулцум. То майка, ама гледа реално на нещата, какво да прави? Тей, минало обаче другото фея. Лошото. Тя много се е досала, защото я сложили близо до кошарата. И то като гледа там детето и всичкото повръща, кот апни, кот пини, чумбаре не може да се направи. И казал, няма да покяса. Тя стал ще успива. Майката казала, кот си казала, какво да правим? Да знаете, тогава майката, като отишъл злото фея, като казал тия работи, и като казал тия работи злото фея, майката много се притеснила. И като се притеснила, минало 16 години някъде, дъщерята станала голяма вече. И станала много грозен
принцес на Млечния път. Да. И после, като станал тя много грозен на той, имало един, не го знам сега там, обощар ли и какво правил, и като го виждата с принцес, хвърля шилото и почва да бяга, и където му видят ногите, натам бягал. Бяга той, бяга, обаче ето с принцеса, дето и, тя не е че много грозна, ами много проста са родил. Като взима той шило, и като прави тъй, да си наврил газо, и айде, успива и почва много да хърка. Ама тогава хората не могат да спят от нея. Фащат го всички чпора и го водят на гората. Слагат го един ковчег. И майката казва, дай да го хвърлим морето, бе. Те казали, не и друга приказка, не отива там. После завели го те там, изкопали на дупка, турили го вътре от дупката. И като го турили вътре от дупката, няколко хора играли кичек отгоре да затупкат, те и правили, да затупат хубаво дупката. Затрупали дупката, отишли си хората. Минал колко години, минал там, майката отишла при лошото фея и рекал, слушай, какво ще кажа? И я му казва, и кога ще се събужда моята дъщеря, че от той време аз да заминавам за спина, да се изнасям. Толкова много мъка и било за дъщерята. Ама тя казала, няма да се притесняш, като се намери принца, тогава ще е цунка и айде тя ще става. Добре, майката много се притеснила, след 87 години умряла жената. Не може да издържи сърцето. Минава през тази гора един принц. Някой кара колело и някой кара колело. Де ще крестите и колове? Вика принцът. Слеза от велосипеда, маха каската. Коста, някой комар тук от платото ли влезе? Тук кай някой спи. Кой хърка тук, бе? Вика той. Ама се сеща този принц. Той не бил тъй принц. Той бил един алкохолик, един коткър, кот фанял, кот добарал и живо и умряло, всичкото го прицаквал. Но знаете, да им казвам много работи. И после очва той сеща се, сал женско мой да хърка и тъй. Ама бичи ви казвам, бичи. Хвърля се той на земята и почва да рови с ръце. Удробил той ковчега и вика, ти изпитам, спиця, аз ще свърша моята работа. И направя една дупка, да се сваля гащата. И някой от вътре вика, ай първо се целуваме, бе. Айде, той казал, кой коли ви там, бе? Кой толкова? Отворил нашия пака на ковчега. Като видял, паднал, не свят паднал човека, комочу, казва ми завърта по-любил човека. Тя много се зарадвала, обаче принцесата, че тос ще спи малко и после те са нагласила да може да се оправи, докато ще се усъферезал, да свърши работа с принцеса. Станал, ама много грозен жаба, бе, крастав. И след малко принца се усъферезал са принца, тваря едното око, гледа една жаба, тваря другото око, един ковчег. Паси майката, толкова много ли пивстощива. Той си помислял сега от друга приказка отишъл. Фаща жабата, силува я, жабата става много красив принцеса. Много красив принцеса. И принцесата му вика, ай се женим. Той рекал, се женим. Сгадал една-две опаткала на бържи и тръгнал човека, тръгнал принца да се уча. Тръгнал си той, принцесата държи, казала, че иска да се женят. И казал, къде бе? Давай ще се женим, но как да се казва тъй? Ние тук, като пред тази работа, още трябва да взимаш. Той като се досва, тряска един да й напричва, тя прави два пъти кавак на върха там на въздуха, пада, пак жаба става. Той казал, разгеле, нещо свясно в този живот да ми се случи на мен бе да направя.
Пак фаща жабата, пак целува жабата. Пак примчва един умрук, та жаба пак. Тъй става. Добре казал принца. Ще взима жабата, ще слага от джуба, иска да върши работа, целува жабата, върши работа, пак трябва си един умрук, прибирае. И те, той ми казаха о Гърция. Сега се върна, като другия път, ако има продължение, и него ще ви кажа на другия панел, да знаете.